Я пак! Аз точно мислих, че ти си заека. Виж, тата, иди там пред децата, че ще дадат подаръци. Иди с Леле Пепи. Иди с Леле Вал. Айде. Обаче тези подаръци да ги давам, познавам много да слушате, за да има много на Коледа и на Нова година, нали? Трябва да слушате мама и тати, но да си ние глазък и по всяка вечер. Антони ли каза? Картина, човек. Класика жанра това, брат. Какво чува? Броялка нещо. Чувайте. Та сигурно е HD. Това да е HD, човек, нали има да е такива HD там, не знам какво. Има ли избутки? Хайде всички пейте ми една песен и да ви улесна. 16 гигабайта памет. 16 гигабайта. Разбира се, че ти си заек. Кой се намъкна от този заек? Да. Аз мисля, че това... Аз мисля, че си ти. Съм я човек, как е? Тимочуган, как се казва? Калинчо. Бържите заека! Има точно другата година, оставаш вкъщи. Не ставаш. Ела, Калинчо. Ела, си какво да Заедно видите ли? Браво. Ти как се казваш? Как? Живеем? Ще видим сега. Слушка ли, мам? А тати? Ти всички ли ги слушка? Жу ли беше? Жу. Как е първата ти буквичка? Жу. Жу ли е? Давам дайте да се намерим. Браво. Нитко. Коя ти първата буквичка? Димитър. Внимай да фанеш някоя друга буква, че... Димитър. Виждаш ли по-добре? Няма да кажеш. Ела да ми дадеш целувка. Ти ще ми пееш? Една песен ще ми пееш? Ела. Виж, заедно нещо. До мен. Работливко, виж, заедно нещо.
Браво! Я сега завърна. Ти, там ли си, къв си ти? Кой си ти? Как си това? Ела, ковчечо. Ела, ковчечо. Как си това? Как си това? Сашко, па? Сашко или Сашко? Как се това? Как се казва Сашо? Коя ти е първата буква А? Почумкам плак, да ги подари. Сега ми пена песня още. Ще ми пееш? Или ще се спомене? Айде. Браво! Браво! И да се види, мама и тази, нали? И да се почисти шуковките ми долу. Аз сега. Ще ги изгоня. Как съм ги хванала, те ще ми изпадат, да знаете. Ясно. Харесва го това заек. Това малко е харесва го големия заек. Харесва го големия заек, няма назад. О, мале! А сега? Пак при него? Микаела! О, мале! Пропусна една, пропусна. Работка ще ти Има разливко ли ти или работливко не можа? Я учились ти при Михаела. Любивко. Али като се тръгна децата ли кажа? А по-бързо, че се спаха. Пак с двете обувките. С двете обувки за мен. Взех от кранчан. Викайте! Зайо! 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 Вие така не трябва да правите. Никога не трябва да крадете. Защото после ще има последствия. И така не трябва да правите. Никога няма да се биете с други деца. Окей? Не! Вижте се! Видиш ли се? Yes. Как е? Ще го накажете с една песен след малко. Една песен.
О, мале! Иди малко. Как се прави? Ценица. Много чува. Свършва чува. Лази до кашон. Ти как се прави? Аз нали го снимам? Ти що? Анти, ти слушкаш? Понякога. Това, че не слушаш, сега да видим какво да нещо прати ли си ти или нищо. Ай, че се на 10 часа дай, бе. Аз те наблюдавам. По-живо действай. Кико? Кико? За Кико? За Спайдърмен има ли нещо? Спайдърмен. Вестнички ще ми изпреш ли? Спокойни. Я кажи, аз съм българин. Целувки изказая. Дай целувка ми дай. А това ще е това. Тя отвеше съвсем. О, най-големи. Браво. Браво! Браво на Елф. Зайо! Елате тук.